Брадър! Давай, поемай. Аз ли първи? Кого да снимам сега? Дърветата ли? Тук е. Голяма нинджа си ти. Голям паяк. Да. Ама не е зле да бегаш, не да се вреш там, защото ще те сплеска се малко кормилото и ще ревниш. И сега как се върна? Да не си се качвал. Навари му гъста отдолу, защото ти няма да стане иначе. Че не изядат, гледай какво става. Чуваш ли мечките как реват от среща? И така, набухало сме, народ няма много. Тук някакви тревленци там се опитват да дават газ. Заребени лъв. Даже не го отпуснах. Тъй е хубаво. Брадър! Давай, поемай. Аз ли първи? Кого да снимам сега? Дърветата ли? Как се снимат? Бият са камерите. Брадър, макро има ли? Ево шули. Кръси малю да го заяви. Нема кръса, ма. Жестоко е. Голяма нинджа си ти. Голям паяк. Да. Ама не е зле да бегаш, не да се вреш там, защото ще те сплеска се малко кормилото и ще ревниш. Найдено. Не. Май си ли го той желязо, бе? Тука ли са мина? От тука. Ако искаш от татък на по-изкопаното. И сега как се върна? Да не си се качвал. Навари му гъста отдолу, защото ти няма да стане иначе. Аз не го се върна, бе, брат. Що? Ние не можем го издърпат, ото и копай само. Гошо, първи опит. Това път седъл са.
Давай, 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 давай! Ja, kratzt an. Айде, на чист бахте! Айде, цвайки имали! Бач как скача, не вари, почва скача да е. Иначе е много добре, ако го усетиш в какви обороти да го караш, много е добре за каране. Ама изведнъж, направо, бягай го да. Направо откачи. Видя ли ма как за да първо известно време. Не. Той на скорост няма да сиди. Не. Дръж го толкова върни.
камък има уран, бе.